Колко пъти седмично ядете фастфуд? Рядко. Може би веднъж 2 пъти макс в месеца. Може би веднъж, а някой пъти по-рядко. Не съм привърженик на фастфуд като цяло. Вода или газирано? Какво пиете най-често? Вода. Никакъв случай. Не обичам газирано. Задължително вода. Газирано много рядко. Кое е по-вредно? Алкохол, цигари или фастфуд? И трите, ако са в големи количества, със сигурност. Не пуша, никога не съм била пушачка. Обичам обаче да пия вино и си признавам, че се изкушавам и пия почти всяка вечер поне по една чаша. Правили ли сте някога детокс? Не, никога. Опитвала съм да правя фастинг, някой път някакви видове режими, но детокс като цялостен не. А смятате ли, че има полза изобщо? Да, вярвам даже, че има, но факт, че не съм се активирала и не съм го направила. Ние сме от Доктор Фокс. Това е бранд за хранителни добавки. Това е нашата серия за детокс. Има я под формата на кафе, чай и таблетки. И ако ни последвате в социалните мрежи, ще получите 10% отстъпка на един от тези продукти.